Програмата за жените в науката има няколко основни цели и всъщност главната мисия е да подкрепи, включая и финансово, а отделно и да даде известност за постиженията, за научните постижения на забележителни жени, наши сънароднички. През тези 14 години програмата наистина стана престижна, стана известна. Всяка година имаме около 50-60 апликации. Прави много трудно избирането на трите печеливши и това наистина доказва колко е важен и необходим този проект за България. Усещането е прекрасно, усещането е на гордост, усещането е наистина на значимост на програмата. Казвам се Димитрия Михайлова и съм главен асистент доктор в факултета по телекомуникации, катедра комуникационни мрежи към Технически университет София. Темата на моят проект, с който спечелих стипендията за жените в науката, е подходи за киберсигурност срещу атаки, използващи машинно обучение или изкуствен интелект в безжични системи от следващото поколение. Отличието за жените в науката ще ми помогне да финансирам мои бъдещи публикации в престижни изписания или международни конференции. Аз съм Даниела Танасова и съм главен асистент в Химико-технологичен и метеорологичен университет град София към катедра текстил, кожи и горива. Темата на проекта ми е модифициране на памучен плат с биополимери за фармацевтични и козметични приложения. Целта на проекта е да се получат нови композитни материали на база памучен плат. Отличието за жените в науката ще ми помогне да си закупя нужните материали и за разпространение след това на резултатите на международни и национални конференции. Казвам се доцент доктор Мария Левкова и работя в катедрата по медицинска генетика в Медицинския университет Варна и като лекар в лабораторията по медицинска генетика в УМБАЛ Света Марина Варна. Темата на моя научен проект е проучване на мутационния профил на дебелочревен карцином чрез РНК секвениране от трето поколение и целта е да се открият значими биомаркери, които биха могли да се използват за ранна диагностика и проследяване на пациентите. Отличието за жените в науката ще ми предостави необходимата финансова помощ, за да закупя реактивите за осъществяването на проекта и на тази моя идея. Изключително съм убедена, че светът има нужда от наука, а науката има нужда от жени. Вярвам, че светът има нужда от наука, а науката от жени. Вярвам, че светът има нужда от наука, а науката от жени. Вярвам, че светът се нуждае от наука, а науката от жени.